Още от рано сутринта хора, повярвали в мисията и каузата на новото политическо формирование Национален фронт за спасение на България, пристигат в офисите на телевизия СКАТ в цялата страна. Надеждата и вярата в по-добро доведе тези софиянци в сградата на булевард Цариградско шосе номер 113. Защо искате сега да подкрепите Национален фронт за спасение на България? Защото сте ни последния спасителен остров или спасителната пръчка, както искате така го замете. Защото до сега само сме лъгани. Мисля, че най-после ще се яви партия, която да спаси България. Всички, които са ръководители в СКАТ, са достойни да бъдат ръководители на това движение. Затова аз съм тук, защото те не работят за пари. Вече е назряло времето на всеки прогресивен, трезво мислещ българин да подкрепи тази нова политическа партия, в която виждам за сега прогресивни идеи. Просто ни трябва да бъдем българи, достойни, морални. Интересът е огромен и в малките населени места у нас, и сред българите, живеещи в чужбина. Мнението, което обединява всички, е едно – свободна и успешна България. За тези, които желаят да се включат в кампанията, в интернет сайта на телевизия СКАТ също има бланки, които може да изтеглите. Ако не разполагате с интернет, може да ни се обадите по телефона, като ние ще се погрижим да изпратим такива в желаните населени места.